Фациалис или с други думи пареза на лицевият нерв и как повлияхме този проблем с болен терапия. Аз съм Християн от Здравен център Холистик и днес ще ви запозная с този наш успешен случай. Това е неврологично състояние, при което функцията на седмия черепно-мозъчен нерв е частично или напълно нарушена. Състоянието е известно като парализа на Бел. Чест симптом е изтръпването и невъзможността за контрол на лицевите мускули в засегнатата страна. Наблюдава се и типична асиметрична промяна в изражението на лицето. Причините за възникване могат да бъдат най-различни – от инфекциозни и паразитни болести, през травми, болести на костно-мускулната система, на кръвта, туморни новообразования или проблеми на ендокринната система. И ето какви резултати постигнахме с нашето лечение. Както виждате, симетрията на лицето е видимо подобрена, а падането във ъгълът на устата вече липсва изцяло. Това ни прави безкрайно щастливи, че сме помогнали на още един пациент.